Корнелия, развяли ти знамето? Що не ходите по пеша, бе? Буклук и мръсни! Ходете без полиция, бе! Станиславе, ти си буклук! Буклук долен! Долен! Ходете без охрана, бе! Ще те замерваме с яйца и тояги! Какъв ти е проблема? Много се представя! Много се представя пред народа! Че си справедлив! Справедлив! Топки! Луци мръс! Не може да запишете, че са планирате и изгони конфликти ви! Не катърни сте! Един от вас няма образование! Политика седна ли да правят? С камъни ще дойдеме! С камъни да ви биеме! Защо не се спряхте да отговорите на въпросите на журналистите на хората?
Е, полицая, не пути народа! Не защитавайте престъпници! Ей, много се
Не се усмихвайте! Народа ще излезе с коляги да поплеше в това! Искаме служебното правителство! Искаме служебното правителство! Искаме си премиерите! Министрите на служебното правителство! Ничери не сте българи! Запомнете! Къде са и фесовете? Е, полицая, не бути народа! Не защитавайте престъпници! Не защитава! Щом бутат народа, не ще ги! Съвете ги ти сега на служебното правителство! Трябваше достойно да откажете мандата и край! Това ще бъдете герои! Господин Йорданов, защо сменихте кандидата за премиер? Може малко. Може би ще спрате малко така с колеги, чакайте. Чакайте. Аз мога да пиша рими. Ще ви дойме на гости в телевизията 7-8. Учител стайл! Смей се! Тази зима такъв глад ще има, ще видите какво става. Народът ще ви пребие с камъни и тояги. Ще има, запомнете, даже запишете си. Хората искат по
служебното правителство, министрите. Можете го загубите преди да го спечелите моето доверие. Смейте се, последния най-добре се смей. Смейте се. Също да им покажа. Да не се молите после. Не ми всеки за кокола се боли. Ало, кокол! Искаме си министрите, искаме си Бойко Рашков, искаме си всички хубавието билети. 100% от хората. Не искаме вашите премиери, не искаме вашите министри. Искаме някой да се бори с корупцията. Господин Балабан, защо смените кандидата за премиер? Оле? Защо сменихте кандидата за премиер? Това е нашия кандидат за премиер. Сериозно? Кога го избрахме? Кога го избрахме? Да. Проверете историята, господин Пламен Николов се част от нас още след поведение. Не, кога го избрахте за кандидат за премиер? Може ли да обясните? Кой? ДПС? Кой? Направо ти казвам с това. Най-добре се сре. Тошко африкански! Показатели са доказали, когато увисне плаково и на бесилото, тогава ще си ви дойде акъл от главата. Не ще ви пазят тенгата, има възможност да се. Кога? Кога? Хайде!